Здравейте хора, добре дошли на днешния епизод, където ще играем GTA Transform състезания. Мисля, че днес състезанията се получиха перфектно, но единственото, което ги прецака, бяха тия тъпите ванчета и единия камион май толтръка, който вече сте видели от тъмнейла. Но нека да не спойвам повече, пожелавам ви приятно гледане. Хайде, Ники, пожелавам ти късмет. Аз не ти. Благодаря. Така, само дето не разбрах дали е контакт или не контакт. Дали ще направя втора поредна, защото първата направих извън запис. Не знам, батко. О, не, контакт е. О, да. Мисля, че ще бъде много забавно. Ще боли. Много ще боли. Ото ни спира. Вой! Аз се забих в таковата. Добре, че стигнах, не толкова. Марбъл, о не, ще ме шибат. Кога почва? Ме ми даде Сентинел. Сега тук имам шанс да... Моля те, бе, брат. Значи, моля те, не ме пипай. О не. Аз тук няма скача, защото ще ме шибат в дупето. Не! Върха бордирал, не. Здрасти, Ники. Чао. Значи имам я. Бато ма завъртя нарочно, си. Аз тук ще вземам слеп стрим с Опа, съжалявам. Ти слип, добре. Чай се забих като някоя пълна кифладжи, като и първо състезание. Никога не съм го карал. Не, брат, то сме завъртя, Оф. Брат, даже не знаех, че трябва да минавам тук. Да. О, това между другото беше actually good boost. Иди. Моля те, Sentinel не спира. Дай буст. Така. Не ме бусте, брат, не моля това. О, Игмус! Аре, елате, саме бутейте. Ей, само бутейте. Дебелаци. SK1. Добре. С много добро. Не са тъпото когнесети, брат, ще му таковата. Айде мърдай, бе, брат. Без да го убих. Аре, бе! Няшко. Да, добре, брат. Така, вече сме топ 5. Нека да видим на коя позиция ще се свърши. Така, добре, Феникс. влизам топ 8. Така. Сами даде Феникс на магистрала. Не, то ние нямаме магистрала. А магистрала, лошниче. Момче, аз обърках пътя. Видяхте. О, шит, брат, това са не за... Добре, брат, как се живеят тия хора? Брат, тия сигурно не знаят най-добре. О, не, сега става шибане. О, миснаха ма. Добре, че пуснах един. Сигурно само псува. О, не. О, добре, владях. Така, дай ми нещо. Хубаво, Феникса не ми харесва. Познай. Записа. Не, дрифт кола. Забавно ли че? Много ми е забавно, защото аз съм с бърза мускулкола, която поднася. Бе, не е такъв голям забой, тук само трябва да го мия той и мисля, че... Даре, ама лошото е, че на мен на такова. Брат, иска да го използва спирачка, Брат, гледай какво прави. Играем, че... Аре, бе. Да не казвам какво играем. Не убивайте, моля, бе. Казах да не ме убиваш. Ти кой си, бе? Вече съм извън топ 20. Дай, аз ще мина пред тебе, мръдни, да може да бустваме. О, стига бе брат, стига те заебаш, бе брат, стига. Това не се чупи. Даре ми всички, които ме сърфа. видят, ме подпират, за да има полза да спираш. Ники, хайде да... Аз да виждам, ти в тъмън влизаш към... Това, ела да си помагаме. Като ме срещнеш, ще може ли да ми го набиеш? Добре. Марто и Ферус. Не мога да спра. О, благодаря. Ето, бавно това е, взимай. Фащам, ама не мога, много е бавно това. Добре, бе, брат, Да. с Racing Girl, брат. Ай стига, нали си Racing Girl, бе. Добре. Не мога да кара. И сте знаете, всеки има полза спирачка. Добре, Nightmare им пада. Аз още съм на другата смяна. Стига бе брат. Ще искат до сервера едно от най-бавните неща в игра в Кейчи. Ето ни спира. Да, Dead Bike ми даде. Гушче.
О, изпреварвам. Аре, бе, брат. Ама ще камбакна. То се завъртя. О, екстрим. Мама мия. Брат, чакай, че тук заправих, че трябва да затвърм и... Никаква спирачка не дадох. Аз не искам да те бия, ама... Брат, да правиш място. Даде ми SUV. Гадно Како SUV. повод да спирачка? SUV, което е бързо. SUV, Бе, което е искам бързо. брат се да. Ники даде ми едно от най-добрите сигурно SUV-та. Брат, и е бързо. То с кабина, какво направи? Не ми остави място, не може да зави. По-скоро. Брат, даде ми уникална количка. Искам топ 5. Искам Не ти неща, които... О, GB200, добре. Нямаше, бутам за всички. Защото съм гаден. Айде, брат, стига си под нас. Мен ми даде много готина количка са. Следваща Смиона, точно така. Даде ми бомбин. Точно така. Значи, това състезание е уникално гадно, защото ми даде две ванчета. И едно много хубаво... Едно много хубаво SUV, което даже не знаех, че съществува в играта. Хубавото е, че при Moonbeam не е чак толкова лошо положението, защото няма толкова резки завои. Му били... О, брат, дай да биса, стига бе. Му били ти даде. Да. Да, сърфали му биха на състезание, брат. Да, второ ванче ми даде. Властелин на ванчетата. Брат, от Диман драгна ме Опа. мотор. Съжалявам, брат. Диман драгна ме мотор. И за малко пак да ме Диман драгне. Да, брат, тя карат като ненормални. Ма тя поднася. Пантера. Ой, той иска да Пантерата го защо изясне. поднася? Така гадно поднася пантера. Аре, заби, бе. Няма. Еми, топ 6 завърших, доволен съм. Аз не съм, Що? защото ми даде две ванчета. Няма сега брат, Слушам се. бутам, защото съм гаден. И се Бе, изнервих. да видим как се получи. Как се е получило? А ти... Аре, давай, завършвай. Моля толкова те, дълго. моля те ме бутай. Маля тук за малко. А коя позиция е мой? 20-та. Топ 20, браво. С две ванчета и то не е зле. Така, след кратка техническа грешка, продължаваме. Започваме с състезание от Military Base, като минаваме надолу по магистрала към града. Като цяло, трансформ. Бих казал, че ще бъде интересно. Не знам по-точно кое се случи. Аз изоставих Босанчо или той мене. Не знам, но време е за едно, надявам се, прекрасно състезание, където да имам шанс да стигна поне в топ 10. Това е... О, да, и е контакт. Надявам се да вляза. Така, първи трансформ. MF1 Spider, прекрасна кола. Малко се забихме тук. Време е да изчезваме от тук. Така, с следващ трансформ. Тезеракт. Маля, че се насрах. Тезеракта, защо ми го даваш тук? Но този с автобуса най-много го съжалявам. Така, вземаме втора позиция. Първият е с мотор. Така.
Надяваме се това да завърши така, да бъде нещо хубаво, моля те. Игнусче. Прекрасна кола. Няма да беше. Добре, братле, това беше лак. Не мога да кажа нищо. Това беше чист лак. Съжалявам, но мога да видиш, ако гледаш това видео. Охо. Така. Хващаме първа позиция. Някой много не достига. Какво му даде? О, да. Моля те, не ме шибай. Моля те, не ме шибай. Ще мина отстрани. Данке. Сега с най-чарка, ако ме беше ми го дал някъде на такова. В той посадна това ми го даде. Ако беше ми го дал в града някъде на завой, бих казал, че ще е перфект, ама... Така, следващата смяна още много назаре са другите. Уивел. Не мисля, че е много добре тук, но... Айде, файн е. Щом изкара да дига над 200 най-добре. Ще бъде наред. Обаче не завива. Оу, шит. Моля те. Малко гадно е за каране, няма да ви лъжа. Само малко трябва да намаля, защото малко не завива. Ако може да видите. Само да го докарва на скорост. Дай ми нещо хубаво. Пак мускул кола, но тази мускул кола поне се кара хубаво. В смисъл, не е, че е хубава колата, просто не е... Просто е завиваща. С какво е първия? Фаджуа. Това мисля, че беше и то някакъв вид мускул кола. Ама не знам. Добре, по-файна от Weevil, защото Weevil въобще не завиваше. Ама настигнаха. Да, с Крамджет. С Vigilante. Аре бе, брат, колко време? Не, брат, толкова нещо. Тъпото Vigilante. Спри. Искам топ 3. Дай ми нещо хубаво. Няма, това е някаква гавра с мене. Няма ли смяна? Ето я. Дай ми Vigilante на мене. Не. Тореадор. Нямам коментар. Да. Защо после съм губил ли? Слабак. Как се замъртя? Някаква шмарка. Тук завойдеш се ми малко по... Не ме изтрясвай в газа. Къде са се? Това вече не се трае. Не, това вече не се трае. Не, това да ти пусне уникално състезание и после да ти го насере с Фаджио и тъпя импалер, не знам. GG, 7 позиция. Търсихме първите 3 позиции, търсихме подиум, ама заради такива, дето се блъскат, толкова. Часа е 12:30.
Тъй като никой не играе толкова късно. Никой от приятелите ми не играе толкова късно. Продължавам сам. Но явно тези хора от другите държави, не знам от кое точно къде е, пак съм напред съм наведнъж. Явно играят. Така. Пожелавам на всички късмет. Така, почваме с състоянието с Тайпан. Отиваме на офроуда и веднага сменяме. Нека да не е нещо лошо, защото не ми се иска. Защо не завързват този Тайпан, брат? И дали GTB? Лошото е, че на този терен, на който ми го дава, не е перфектен. Фак! Трябва съм малко по-тихичък, че се чувам навсякъде. Избих всички тръби, къвто съм некадърен. Любимото ми. Така. Защо се кара толкова зле? Аре пак, ужасна кола. Мисъл, не е ужасна, но за този терен не е ужасна. Изгубиха се позициите. Не само позициите, а и мечтата за десетите, за топ 3. Сега въпреки, че казах топ 10. Да, ама следващата смяна Стратон. Това не знам доколко е добре на този терен, но не мисля, че става. Да, хора с хайпърка. Няма проблем. Даде ми едно GTB и това ти беше. И другото беше лайно. Ръстън. Хубава количка, сега излизаме на място, където се карат точно такива хубави колички. Така, надявам се тук с тези завои да достигнем повечето хора. Малко поднася колата, няма да ви лъжа. Качваме се на магистрала, т.е. да, качваме се, после пак се дигаме. Неон. Това тук не е перфектно, защото няма топ спид. Иначе ускорение, електричка. Така. Минаваме 9-я. Движим се стабилно. Така, нека да видим. Санчес, S230, надявам се да е дрифт. Гринвуд, да. Комет. Добре. Така, а ние още не сме близо до тъпата смяна. Половината състезание официално мина. И нека да видим каква ще е следващата кола, която ще получа. Толтрак. Добре. Бих казал, че уникално. Вече сме извън топ 10. Добре, че няма завой, защото тогава щях да падна много. Настигат ме. Идват завой. Няма какво да кажа. Трябва да намаля, че той не можеше да завие. Едва кретам с него. Така, дай ми сега нещо хубаво. Не, че ми загубим много позиция, ама не ми даде от най-хубавите. Но не ми го трябва сега.
много съжалявам. И за тебе съжалявам, защото и това е гадно. Завой и ми даде офроуд кола, която в момента не е буквално зле. Буквално колата е уникална. Сега остана да я карам както трябва. Така, минаваме тук, помушваме се, минаваме през казиното и вече... тук никога не съм минавал. Тук никога не съм минал, вече сме официално в топ 10. И сега излязохме. Пълни. Добре. Важното е да се знае, че аз няма да се победя и няма да съм в топ 10. Следващата смяна. Да. И даже не е хубаво. Това състезание абсолютно не е скил. Няма ни един завой. Добре, как се обръщаш от едно харашче? Ей така! О, не. Още даже почти нищо не съм казал. Така, аз ще взема преди тебе и ще взема какво е това. Това ми прича на някаква хубава количка. Точно така, количка. Няма да успея, топ 12. GG. Хора, благодаря. Смятам до тук да приключа моето видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е харесало, ударете един лайк и се абонирайте за канала. Благодаря ви и до следващия път.